Хей, хей, хора! Днес ще играя ролята на най-добрата ви приятелка и ще отговарям на въпроси, които се притеснявате да зададете на по-голямата си сестра или на майка ви. Но преди това трябва да изтеглим победител от последния гивуей с бижутата от Артирия. Тук някъде на екрана ще излезе скриншот с акаунта на победителя. И трябва да обявим новия гивуей, който включва доста гърли стъв, които ви избрах. Изгледайте целият клип, на края на клипа ще видите условията за участие. Успех на всички! Първо започваме с въпросите на тематика любов, а именно съвети за първа среща. Така, в момента трябва да имаме предвид факта, че аз като човек на 19 години почти нямам опит с първите срещи. Почти не съм ме канили през този живот на първи срещи, но въпреки това имам някакви идеи, които бих могла да ви дам. Първо, задължително, каквото и да става, не ходете на кино или на ресторант на първа среща. Ще има супер много дистанция между вас, особено на ресторант, ще седите един срещу друг. Няма да се чувате, защото има супер много музика и супер много народ около вас. Съответно, вие не можете да се отпуснете, не можете да водите нормален разговор. С киното е абсолютно също нещо, още повече вие с хептен няма да можете да говорите един с друг. И ще е много по-трудно цялото нещо, защо да си го причинявате. Бихте могли да ходите на аркадни игри, това мисля, че би било доста сладко, защо пък да не е. Друго нещо, което бих ви посъветвала, нямайте високи очаквания. Много голяма част от случаите, първите срещи са меко казано разочарование, защото човека не е бил такъв какъвто, когато сте си писали с него онлайн, на живо е нещо съвсем различно, така че нямайте високи очаквания, просто бъдете чил, оставете нещата да си вървят по свой си ход и всичко ще бъде окей. Така че, go with the flow, това е. Продължаваме с нещо в другата крайност, moving on after breakup, как да преживеете една раздяла. Така, аз имам много пети трик, може би, рестриктвам на момента сторита, постове на бившия или бившата ми. Рестриктвам сторите и постове на приятелите му, да не би да го видя и да ми скапе деня. Така че направете го по-добре от блокиране, просто защото няма да създаде излишно напрежение. Все пак човека няма да знае, че е рестрикнат. Това е окей. Може би най-баналното нещо, което някой може да ви каже във връзка с цялото това нещо е: времето лекува. Чувала съм го изключително много пъти, супер много ме е дразнило, особено когато съм била аз на място на човек, който получава този съвет. Обаче е истина, така че буквално обещавам ви след някакви месеци, половин година, година, не дай си Боже, ще се чудите как е можело толкова много да ви афектира емоционално. Всичко се преживява, наистина стискам ви палци, вярвам във вас. Тази раздяла няма да е чак толкова трагична, чак толкова крайна, колкото я виждате в момента. Всичко ще е файн. Така, много бих искала да кажа на майка си, че си харесвам едно момче, но ме е срам. Ти казвала ли си на майка ти по кое момче си падаш? Да, казвала съм и два пъти. Честно казано, смятам, че човек дори да не е кой знае колко близък с родителите му, не бива да се притеснява от това да споделя с тях такива неща, защото какво може да стане буквално? Могат да ти дадат някой и друг съвет, който да ти е от полза, по никакъв начин не се очаква да те осъдят. И дори да ви е трудно да споделяте с родителите си спокойно, на мен също ми е изключително трудно и след много опити в някакъв момент става една идея по-лесно. Със сигурност не става от първия път, просто опитвайте още и още и още, в някакъв момент ще бонднете нормално и всичко ще е точно както си трябва. Така че правете опити, споделяйте тук там за такива неща да видите как ще реагират и спрямо това си преценете дали да продължите с този експеримент или не. Следващия въпрос. 17 години разлика, много ли са за връзка? Аз съм на 18, той е на 35. Виж сега, за мен лично са, обаче това идва от гледна точка на човек, който е имал най-много 3-4 години разлика с човека до себе си. Така че моето мнение не бих казала, че е най-обективното. Плюс това, само по себе си, това да съдиш по години колко успешна би била една връзка е много субективно. Не можеш да кажеш, ами човек на тези години, човек на тези години няма как да сформират добри взаимоотношения. Бих казала, ако
отсрещния, няма потенциал някакви red flags, всичко е окей, ако се държи добре с теб, всичко е окей, но въпреки това бъди предпазлива, внимавай, да не се окаже накрая, че човек се опитва да се възползва от теб, ако разбираш какво искам да кажа. Просто, да, за мен е странно, признавам си, но това не означава, че в края на деня не бихте могли да имате много хубава връзка. Чисто индивидуално е. Харесвам мъж, който си има приятелка и твърди, че обича и нея, и мен, и знам, че най-вероятно не трябва да се занимавам с него, но просто наистина го обичам. Разбирам те, обаче в случая трябва да прецениш сама за себе си дали те устройва ролята на The Other Woman и в случая дали те устройва да бъдеш втория избор на този мъж, защото в крайна сметка той няма как да има и двете ви. Опитва се явно да не падне от нито един от двата стола. Ако толкова много държи да има връзка с всяка една от вас, да влезе в полигамна връзка. Плюс това не е честно спрямо приятелката му, тя да бъде така държана в неведение, че приятели кръшка, дори да бъде само по емоционален начин. Аз, ако бях на твое място, щях да се оттегля скромно, защото не бих искала да ме разиграват по този начин, но от тук нататък ти вземаш решение за себе си. Как да процедираш? Според мен, напусни цялата ситуация, преди да се е усложнило излишно много. Така, продължаваме с категорията секс, за която мисля, че имаш най-много въпроси, така че нека се захващаме. Като първите няколко ще ги слея направо, тъй като могат да заформират един голям отговор. Имаме цялостно да коментираме темата първия път. Така, искам само да ви кажа, че всеки път, който съм виждала, че някоя момиче качва такъв тип видео, в което отговаря на въпроси и е сложила точно този конкретен въпрос в заглавието някъде, цялостно за кликбейт, никога не отговаря. Ама никоя просто не иска да седне и да отговори, не разбирам по каква причина, но ми е смешно, че го използват за кликбейт. Моя първи път беше на 14 години и по никакъв начин не съжалявам за това, честно казано. Защо всички правят секс, трябва ли и аз? Не смятам, че трябва. Знам, че има един вид съревнование между момичетата на конкретна възраст, когато сте в една компания и половината от твоите приятелки, например, са правили вече секс, обаче ти не си и си такъв... не искам да изоставам. Няма нещо като изоставане. Половината ми приятелки или са го правили на по 13-14 години за първи път, или след 20 години. Така че за всеки времето е различно, когато си го усетиш, не чувствай прешър, само единствено за да успееш да кипъпваш с хората около теб, направи го, когато е твоя момент. Имаме също така въпроса, какво ако не успее да влезе от първия път? Хора, спокойно, мисля, че при по-голямата част от момичетата това е проблем. Буквално при мен не влезе сумати пъти, сумати опити. Първият ден, в който бяхме решили, че ще го правим, не влиза с кондоми, с лубрикант, не става просто. Буквално казах си, окей, очевидно това по никакъв начин няма да се случи, очевидно по никакъв начин няма да влезе. По-добре да се откажа, диспоен, защото ме боли прекалено много. Опитахме се още няколко пъти и най-накрая вече успя да влезе. Пак беше супер болезнено. Друго нещо, при мен почти не е кървяло, не знам при останалите хора как е, обаче не беше кой знае какво. Съвети, които мога да дам тук, за да стане цялото нещо колкото се може по-лесно, първо използвайте огромни количества лубрикант, върши някаква работа със сигурност. Само кондом по никакъв начин няма да ви свърши работа. Друго нещо, бях гледала клип в YouTube на тази тема преди 2-3 години, че за да може така женския полов орган хубаво да се отпусне и цялото нещо да бъде приятно за жената, трябва да има поне 15-20 минути форплей, не веднага от вратата за краката. Надявам се да сте с партньор, който е наясно с този факт. Много лубрикант, форплей, задължително. Трето нещо, което всъщност може би трябва да сложи на първо място по важност, правете го с човек, на когото имате доверие и пред когото сте отпуснати. Без значение дали го правите с гаджето си от 5 месеца или с някой човек, с който не ходите, нека да е някой, пред който сте супер отпуснати. Точка по въпроса. Това са златните правила.
така, следващ въпрос. Ако партньорът ми е into more kinky stuff, аз не съм, трябва ли да изпълнявам това, което иска, дори да не ми доставя удоволствие или да откажа, но да рискувам връзката. Така, цялостно мисля, че факта, че нямате едни и същи кинкове, не би трябвало да е прецедент за тази връзка. И ако има вероятност да се разделите заради това, че нямате едни и същи кинкове и теб не те кефи това, което не го кефи, имам лоши новини. Това не звучи окей цялостно. Съжалявам, че трябва да го кажа. Просто това не трябва да е нещо водещо. Първото, което е. Второто, което е. Смятам, че трябва да си намерите някаква златна среда и да пробвате нови и нови неща, да намерите нови общи кинкове. Съответно той да зареже тези стари неща, които на теб не са ти приятни, защото естествено, че няма да искаш да правиш секс, когато си принуден да направиш неща, които на теб не са ти окей. Някаква златна среда. Това е отговор на всичко. Ако той отказва да пробва неща, които на теб, примерно, са ти интересни да пробваш или които на теб са ти приятни да правиш, отново имам лоша новина. Но виж, давам ти пример от моят личен сексуален живот с предишните ми партньори. Винаги сме имали еднакви кинкове и еднакви неща, които искаме да правим в секса, докато с настоящия ми приятел. Там беше последното нещо на къла, честно казано. Аз просто съм много into BDSM, например, и съответно имам някакви неща, имам играчки, всякакви такива работи, при което той просто беше като не, аз отказвам, няма да ги ползваме тези неща, неприятно ми е. И отново от тук се свеждат нещата до компромиси, защото той знаеш, че на мен това ми доставя супер много удоволствие. Направи опит да бъде окей с нещата, да се пробва, да види дали на него ще му е готино, дали няма да му е готино. И в крайна сметка, взе, че му хареса, така че пробвайте нови неща през цялото време. Или поне в началото, докато стигнете до някакво решение, какво ще се случва с този сексуален живот. Ако си на 100% сигурен, че това, което той ти предлага, не ти е ляг вече, това цялото нещо, което казвам в момента, не важи. Бях получила също така въпрос, дали имам sneaky link. И аз осъзнавам, че може би връзката ми не е кой знае колко публична, защото съм минала тази фаза, в която умирам да качвам нон-стоп постове, сторита, сладки снимки с гаджето ми. И най-вероятно по-голямата част от вас не са наясно с факта, че имам гаджето, обаче имам приятел от вече 2 години нещо, хора. 2 години и половина, това е най-дългата връзка в живота. На мен буквално живота ми е минал дълги връзки at this point. Със сигурност, ако нямах приятел, щях да имам sneaky link, просто защото ме кефи цялата концепция на това, защото не е ангажиращо и си имаш някой, така че 100% правим, но не и в момента. По принцип цялата тема с секса ми е супер uncomfy, gross, cringe, но само защото винаги съм се чувствала, че имам курвенско мислене, скоби момиче с моралите на мъж, и въпреки, че ми е забавно да пробвам нови и по-спайси неща в секса, се чувствам гузно, защото приятеля ми не беше окей, мисленето ми да е такова. Файн, обаче приятелят ти е тръгнал с теб в тази ти фаза, в която е виждал, че мисленето ти е такова, значи не би трябвало да му е бил чак такъв проблем, когато не сте били заедно, съответно няма право да има претенции относно това нещо, когато сте във връзка, защото щом сте във връзка, си само с него. Твоя майндсет, без значение какъв е спрямо това как да се държиш с мъжката популация, когато си сингъл, него не го засяга по никакъв начин. Той няма дума в цялото нещо. Това е. Буквално няма причина според мен за него това да е проблем. Вече сме към тема приятелства. Бих направила отделно видео само единствено за това да си коментираме неща за отношенията между хората, приятелствата, как егото предсаква взаимоотношенията на хората. Мисля, че ви било интересно. Може да коментирате отдолу, това ще ви е готино за гледане, не знам. Първият въпрос, който имам зададен е защо повечето момичета си правят мръсно един вид, не трябва ли да се подкрепяме? Така, не мисля, че на полова основа трябва да се подкрепяме, защото в крайна сметка има такива и такива момичета. Все едно момчетата да са на принципа, момче трябва да подкрепя момче. Не, реално, много идеално, нали, в един идеален свят бихме се подкрепили всички момичета, момичета, момчета, момчета, момичета, момчета и обратното, ама няма как да стане. Иначе много си права, забелязала съм го.
особено в приятелски компании. Тогава не е истина колко предсаквания се случват между момичета, как всички си правят мръсно, лицемерничат. Изобщо супер змийски номера от всякъде. И това е нещо, което аз се надявах, че след гимназията малко или много се израства, обаче уви, при много хора не се случва това нещо. Била съм точно в една компания с момичета, повече момичета, в смисъл поне 5-6 бяхме. Не мога да ви опиша това какво беше, в смисъл бяхме заедно през гимназията. Имаше един човек, примерно един или двама, които главно плетат интриги, обаче останалите пък им се връзваха, така че то е еквивалентно. Мисля, че всички сме си платили преклено много. Мнение по това да си loner outsider в 12-ти клас. Огромен релейт от всякъде. Абсолютно. На 100% те впилвам. Знам колко е отвратително да ходиш 5 дена в седмицата, 7 часа на ден. Да си на някакво място, където няма какво да си кажеш с един човек от хората около теб. И трябва нон-стоп да си с слушалки в ушите. Обаче, реално, ако трябва да претеглиш двете неща, дали по цял ден да се кибичиш на телефона или да четеш книга, или да се форсваш, да комуникираш с хора, които те дрейнват емоционално и не са ти приятни като цяло, само и само да имаш с кой да си говориш, мисля, че някак си това да си слушаш музика, да си гледаш неща и да си четеш, изглежда като много по-добра опция, отколкото някакви токсик хора, които просто запълват времето в даскало. Друго важно нещо, понеже съм забелязала, че при голяма част от хората в гимназията, включително и аз, в момента, в който влезеш и си намериш компания още от 8-9 клас, всички други хора в класа ти спират да те интересуват изцяло. Очевидно всички са на групички, но мисля, че много важно нещо е да дадеш шанс на останалите хора около теб, които до момента не си забелязвал или не си отчитал. Има много готини хора и ти дори не си подозирал, че са готини, защото си бил като ай, аз всъщност ще избера да не си говоря с тях никога. Дайте им шанс, пробвайте ги, 100% ще намерите някой интересен индивиди и всички тия хора. Storytime, била съм в тази ситуация, 12-ти клас ми беше абсолютно най-аутсайдърски клас от целия ми експириенс в гимназията. Бях в много странни взаимоотношения с всички. Бях си счупила носа, следователно се появих малко по-късно, след като беше почнала вече учебната година. И никой не ме отразява по никакъв начин. Съм така или тук някой се е наговорил срещу мен и затова не ме отразяват. Или нещо съм направила и нямам идея какво е то. В крайна сметка това, което се оказа, беше, че част от хората имат проблем с мен, другата част нямат. Никой не иска да си каже реално какъв е проблема. И почнахме пак да си се правим на приятелчета в нормални взаимоотношения, така че това не знам дали е по-добрия вариант. Следващото нещо, което ще изкоментираме. Съвети за намиране на добри приятелства. Със сигурност не бих се самоквалифицирала като експерт по темата, преди факта, че аз също в това отношение доста куцам. Но въпреки това ще дам някакви бейсик съвети, които ми дадат на ум, като първото нещо е естествено да се създаде изобщо това приятелство. От някъде трябва да имате просто общата основа, общи интереси, общи познати нещо от сорта, иначе малко трудно изобщо да се апроучнете и да ви се получат нещата. Оттам нататък смятам също така, че трябва да го карате по интуиция. Дори някой човек супер много да те кефи, супер много да искаш да си приятелка с него, ако просто не кликвате и някак си не го усещаш вътрешно, зарежи го, няма смисъл. Смятам, че правилните хора ще дойдат все някога в живота ти, дори до 18, 19, 20 годишна възраст да не си имала кой знае колко добри приятелства. Това не означава, че на 25 или на 30 няма да имаш някакъв супер кют ас кръг от готини приятели. Така че стискам ти палци, затова стискам палци на всички от нас да сме обградени само от такива хора. Също така, окей, съвети за поддържане на добри приятелства. Мисля, че това е по-важното в случая. Просто човек не трябва да го вижда това като даденост. Това, че в някакъв момент сте се сприятелили и всичко е било окей, не означава, че на теб ти е подсигурено, че този приятел ще е с теб до гроб. И ти не трябва да си мърдаш пръста въобще за него. В смисъл, не спирайте да правите жестове, не спирайте да отделяте внимание на тия хора, не спирайте да ги изслушвате, защото има много голяма част от хората, които в едно приятелство просто търсят те да могат да говорят за себе си. Не изпитват кой знае каква потребност към това да изслушват от срещния човек, което е супер малумно. Как може да го изпусна реално комуникация, хора? Ако нямате комуникация, приятелствата ви просто веднага отиват на букука, нищо не се получава, така че моля ви, научете се да комуникирате един с друг, ако имате някакъв проблем. Дори да е нещо минимално, според вас,
изкоментирайте го, защото точно от такива минимални проблемчета спирате да си говорите рандомли за месец. Това е супер ключово, това може да е сложило основата на това да ви се развалят взаимоотношенията в някакъв момент. Тъй като сме към края на видеото, имаме много малко неща още да изкоментираме. Ако до момента цялото нещо ви е харесало, по някакъв начин резонирате с това, което говоря, много бих се радвала да харесате видеото, да коментирате, да се абонирате. По този начин супер много ще ви подкрепите канала и мен цялостно. А сега ще си говорим за anxiety issues и как да ги оправим. За съжаление, в днешно време почти всеки втори има anxiety, но хубавото в случая е, че разполагаме с безкрайна информация как да дилваме с това anxiety. Буквално може да ползвате журнал, да си пишете някакви неща, които ви притесняват или напрягат, това по някакъв начин поне при мен помага да се чувствам една идея по-спокойна. Отделно на това има супер много семинари в интернет, YouTube клипчета от психолози, които дават всякакви съвети, така че смятам, че трябва да пробвате всяка една техника, тъй като няма формула за това как да се справиш със своето anxiety. И другото нещо, което е, че това не е нещо, което да победиш и никога повече през живота си да нямаш проблем с него. Това е нещо, върху което постоянно трябва да работиш, както и с social anxiety, както е и с нормалното anxiety. Така че, нон-стоп работете по тия неща. Gaining confidence after hard time, или иначе казано, как да придобием увереност след тежък период. Толкова огромна част от хората онлайн, които си мислят, че имат непоклатима самоувереност, реално нямат. Това е, всички го правим това нещо. Всички изглеждаме супер по-нахакани и все едно живота ни е супер по-подреден и се чувстваме супер добре в тялото си през цялото време, а това не е така. Трябва да се научим да си даваме време за тези неща, да си ги изживяваме, да не ги претупваме и в някакъв момент нещата се оправят от само себе си. Най-малкото можеш да почнеш с някакви бейсик неща, с които да помагаш на организма си, защото в момента, в който почнеш да се чувстваш по-добре и физически, почваш и психически да се чувстваш по-добре, например, да си лягаш по-адекватно време, да спиш достатъчно часове, за да може организмът ти да си почине достатъчно, да ядеш окей храна, здравословна храна, да не се тъпчеш прекалено с боклуци. Ако става въпрос за характера на човека или не смяташ, че си достатъчно добра и така нататък, нещо, което бих те посъветвала, е да питаш близки какво харесват или обичат в теб или поради каква причина са около теб. Никога не пречи да чуеш малко положителни неща за себе си, защото понякога сме прекалено самокритични и хубавите неща спираме да ги отразяваме. Все едно не съществуват за нас. Така че може да пробваш тези неща. И с това приключваме нашето гръмотолк видео, което много се надявам да ви е било полезно и да ви е харесало. Ако това е така отново, ще бъда супер благодарна, ако харесате клипа и коментирате. И освен това, мисля, че вече официално е време да изкоментираме новия giveaway, в който може да получите супер girly stuff selected специално от мен за вас. Така какво трябва да направите, за да участвате в този giveaway и евентуално спечелите тази награда? Както вече за трети път казвам във видеото, трябва да харесате, трябва да се абонирате и какво да коментирате. Може да коментирате коя от темите, които изкоментирахме в това видео, ви е била най-интересна или най-полезна. И също ще ми бъде много от полза, ако в коментара си включите и Instagram името си, за да може, когато приключи този giveaway, ако случайно ви изтегля като победител, да мога да се свържа с вас по-лесно, за да си получите наградата. Ще се видим в следващото видео. Благодаря, че прекарахте тези, не знам, 20 минути, 25 минути с мен. И това е от мен, приятели.